Лято и всички се настройваме на ваканционна вълна. Искаме почивка, слънце, вода и най-вече ги свързваме с морето. Оказва се, че то носи не само отмора, но и ползи за здравето. Как да се възползваме максимално от почивката си на море и има ли заболявания, които не са подходящи за посещение на морския бряг, ще разберем сега. Омръзнало ни е от черни статистики, от негативни новини, коя от коя по-потърсаваща. Българите са в челото на всички класации. Най-бедни, най-нещастни, най-болни. Факт е, че в последните години данните за здравето и благополучието ни наистина са страховити. В последните години какво настъпва? На първо място на застаряване на населението в България. Населението застарява от една страна, но смъртността на мъжете остава около 74 години. Тоест една феминизация. Жените остават да живеят по-продължително време. Ние дълго съветвахме холестероли, опасно е да се намалят количество, лош холестерол. Оттам казахме влияние и на тестостерона, после се разбра, че това води нисък тестостерон към импотентност при мъжете. Коригирахме и тези неща. На второ място, психичните заболявания, които са в България. Значи статистиката е, всеки трети човек има някакви отклонения. Говори за неврози, неврастени, реактивни психози и така нататък. На трето, водещи сме в Европа сърдечно-съдови, неврологични заболявания, централна нервна система, онкозаболявания. Инфаркт, инсулт в младата възраст, ние сме водеща страна в Европа. На четвърто място това е така наречения стрес. С различните наименования. Виетнамски синдроми, синдром на изпепеляване и какво ли още ни му казват. Разминаване между амбиции и възможности на индивида. На четвърто, пето място това според мен е и промиването на мозъците, които непрекъснато от 6 часа зранта, където и което радио да включите, телевизия, започват новини. Повече от един час гостувания, интерпретиране на различни събития, обясняват ни се. Сравнявам с новините в Германия и друг път съм го казал. Водещата емисия е 10 минути. Факта се казва такъв, какъвто е, както сте го разбрали. А няма смисъл, веднъж го гледаме, второ, там е специалния ни пратеник, после пущати филм, нещо. И това нещо, вместо един час музика да слушаме, да пуснем една радиостанция, както го правя, непрекъснато новини, и то не позитивни. На шесто ли място това е инвалидизацията. България може и да е греша, но процента ми се хора, които получават, които са освидетелствани от телкови, е около 7-8%. Той не е толкова голям, този процент. В сравнение с Германия, Франция, там е около 15-16%. Но като имаме предвид нашето население, колко от него е трудоспособно и като изключим ученици, деца, процента не е толкова малък. Но тая инвалидизация, може би, не всеки правилно я оценя. Значи инвалид може да бъде човек с хронична обструктивна белодробна болест, може да бъде опериран след злокачествено заболяване на стомах ли, на панкреас ли, който зачисти рака на панкреас. А не значи, когато кажем инвалид, непременно да е без ръка и крак. На предпоследно място, лошия начин на живот, който говорим. Лошия начин хранене. Е, най-после някой се сети, че храните, които се дават в България, не са същите, които са в Европа. Ама трябваше 27 години, трябваше да се въведе нещо като Стара планина, ако си спомните, да ги накарат да пишат какво съдържат, колко наситени, колко ненаситени мастни киселини, тогава да започнем да гледаме какво консумираме. Ами въздуха. Въздуха в София
Сега вече казват, чувам кметицата и от кметството, когато е замърсен, ще ни се дават безплатни билети да пътуваме. Значи ние дишахме 20 години, което трябваше се направи карцином на белия дроб. Сега се научаваме. И като прибавим водата последно време, има уран, изведнъж се появи уран. Аз не знам, ако изследвам и Нептун, дали няма нещо друго. Както се появява, така изчезва след определено време. Тютюнопушене и алкохол. На първо място в Европа сме по пушене на цигари в младата възраст. Пред нас бяха Гърция, сега вече България е на първо място. И то така нареченото каскадно пушене на цигари. Толкова не говоря с кафето, една-две цигари ще запалиш. Почва се пушени 5 цигари последователно, нали, след 20 минути отново. Е, прибавете и дрогата, която е в подрастващото поколение и вижте всичко това, като имаме предвид, че в последните 15-20 години профилактиката беше занижена. Никой не обръщаше внимание. Или ако се обръщаше внимание, се правеше нещо, то неправилно се тълкуваше. То това било източване на касата и така нататък. Имаме сега клинична пътека, опорно-двигателен апарат, която я освояваме. Може и да е имало надписване наистина на пациент, но това, което въведаха, коксартроза или гонартроза, трета или четвърта степен. Той тогава има право да бъде приет или на санаториално лечение, или на болнично лечение в рехабилитацията. Еми той четвърта степен, той не може да се движи и е за операция. Всичко това, като се погледне, оказва влияние на начина на живот. Предвид на тези неща, които изброих, имам предвид голямото значение на естествените физикални фактори. Това е слънцето, това е водата, това е вятърът, значи хелиотерапията, талосотерапията, това е чистият въздух в планините, които оказват голямо влияние. Още повече наближава летния сезон и всеки иска да отиде или на планина, или на море. Да, нека да кажем най-общо така нареченото климатолечение. Върху какви заболявания се отразява? Изобщо то не е само върху заболяванията, според мен, то е добре да се възползваме от това. И върху имунитета, върху самочувствието на човека. Имаш ли самочувствие, не си ли стресиран, ти имаш повишен тонус, идваш да работиш, изпълнява си функциите. На времето се пишеше за климатолечението, основно значение има при заболяванията на дихателната система. Това са хроничните бронхити, това е хроничната обструктивна белодробна болест, пневмосклерозата, силикозите, които са при миньорите, след туберкулозните състояния, т.е. там, където е нарушено раздуването на алвеолите, раздрастването на съединителната тъкан, ние казваме пулмофиброз. И с течение на времето, разбира се, нещата се разшириха. Има значение и при заболявания на сърдечно-съдовата система, има значение климатолечението и при неврологичните заболявания. И при тези психози, неврози, които са психиатрията, също оказват много положително въздействие. Но като говорим климатолечение, ние разбираме както лечението в планината, така и на морския бряг. Всеки има своите причини да отиде на почивка. Едни отиват, за да се видят с приятели, да плажуват, да купонясват до зори. Други търсят спокойствие и уединение. Трети нещо друго. Но към всичко това или въпреки всичко, можем да добавим и морелечението. То е идеалният начин да съчетаем полезното с приятното. Или, иначе казано, любимото плацикане в морето е не само релаксиращо, но и много здравословно. Лечебната сила на морето не е само в морската вода, но и в морските соли, водораслите и климата като цяло.
И още едно нещо сме, имаме лиман на кал. Това е лечебната кал, която тук е единствено в Европа. Тоест, като дойдат на море, могат да провеждат и то доста чужденци в западните държави, където артрозните заболявания са в по-голямо количество. Аз съм виждал с очите си, бил съм ръководител на единия от нашите санаториуми, сега се казва рехабилитационни центрови, на брега на морето, по така наречени египетски метод. Те влизат в езерото, намазвани с кал, след това около час се пикат и след това се отмива калта. Това са нудистини най-често. Но и има такава описана методика, египетски метод на лечение. А там, освен въздуха и слънцето, голямо значение на брега на морето имат и той морския бриз, който се появява сутрин до 9:30-10 и след обед от 15 до 17 часа, въздуха, който идва от морето, прибоя, разбиването на вълните, край камъните, на финни частици, които се инхалират от пациентите, които са седнали на брега на морето, особено астматиците. Там има и съвсем малки частици от водорасли, които също се инхалират и ефектът е много добър. Разбира се, като се спазват правила за слънце, лечение и за вода. Ние съветваме след 11 часа провеждане на слънцелич хелиотерапията. От 11 до 3 часа, тогава, когато вече се появиха тия озонови дупки, наличие на С-вълни, опасност от рак на кожата, от прегряване, не съветваме, особено болните, ако има някакво заболяване, да посещават морските курорти. Използвам момента да напомня на зрителите. Белодробна туберкулоза. Белодробна, не е косност там. Първата година е противопоказан за море лечение. Втората година може да бъде, но под чадъра да няма директни слънчеви лъчи, а само разсеяни ултравиолетови лъчи. Болни с тиреотоксикоза, увеличена функция на щитовидната. Или хашимото, автоимунно, пък също слънцелечението не е най-добрият начин за въздействие върху организма им, предвид засилването на ендокринните процеси. Добре, такива болни с заболяванията, които току-що споменахте, по-късно ли има изобщо да ходят на море или трябва просто да се пазят от слънцето, от тези резки промени, които... Значи, щом са противопоказани или не ги пращаме на море, те климатолечението могат да го проведат в планинските райони. Лечението с морска вода е старо колкото света и от него са се възползвали древните китайци, римляни, египтяни и елени. За лечебната сила на морето говорят още Платон, Еврипид, Херодот, както и бащата на медицината Хипократ. Терапиите стават особено популярни през 18 век по крайбрежните градове на Франция и Великобритания. Морската вода е по-богата на минерали и микроелементи от сладката. Солите въздействат благотворно на кожата, укрепват нервната система. Всяко море има различни свойства, а Черно море е от слабо солените. 18% на 1000. Солената вода как се отразява на организма? Полезна ли? Има доказана и пенетрация на соли през кожата, разбира се, в малки количества и обратно. Организма се освобождава. Обикновено предвид засиления двигателен режим, тази допълнителна натовареност от слънчевите лъчи, човек губи няколко килограма след провеждана хелиотерапия или то е талосотерапия комбинирана. Нека да ни игнорираме и движението на въздуха. Този начин на лечение също, който оказва влияние за закаляване, за повишаване на имунните възможности. Това е нещо, което е въведено в България още 25-6 година. Но ние се обичаме морето, посещаваме го българите, може би по-малко на планина. В
В морската вода се съдържат около 32 химични елемента. Не само въздухът край морския бряг е наситен с соли. Хората, прекарали отпуската си край море, се връщат с нормализирано артериално налягане, с укрепнала сърдечно-съдова система и с по-добре функциониращи жлези с вътрешна секреция. Йодът от морския въздух се усвоява 12 пъти по-лесно, отколкото този от въздуха на сушата. Полепвайки по носоглътката и дихателните пътища, солните частици подобряват функциите им, повишават имунитета срещу инфекциозните заболявания. Морският въздух влияе благоприятно и върху обмяната на веществата, както и върху кръвообращението. Мисли ли ползата от ходенето рано сутрин на задишане на така наречените йодни изпарения? Ами, да, аз ви казах, това е изключително за белодробните заболявания, за хроничната обструктивна белодробна болест, както и за състояния, астматичните състояния. Значи на морето, аз съм виждал, има групи. Това е всяка година от възрастни хора, които са се организирали. Всяка сутрин, те са в 5 часа на изгрева на слънце, те вървят по брега около километър и половина-два, но краката са потопени във водата. Идеално въздействие на морската вода върху съдовите заболявания. Тромбофлебитите, вариците, и никой не ги задължава. За да бъдат тези възрастни хора там, имам предвид над 70 години, значи има някакъв ефект. За някой почивката често се превръща в същински кошмар. Все по-често българина си представя отпуската на море като поредица от грижи, отговорности и харчове. Прималява му, като се сети за блъсканицата по курортите и плажовете, цената на двойката кебапчета, евентуалните кърлежи по плажа и петната от мазут в морето. Деца пипнали летен вирус, придружен с температура и разстройство. Рисковете от плажа и къпането в морето след обилен и напоителен обяд. Да се върнем отново към морето. Какво поведение трябва да имаме? Българина като че е свикнал да отиде по цял ден да лежи на плажа и така там 5-6-10 дни, колкото е на почивка, и това му и да изгори, и да се така наяде в близкото заведение с пържени картофи, бира, кюфтета и каквото предлагат. Какво поведение трябва да имаме на морския бряг, така че да се възползваме максимално от тези фактори, в същото време да не си нанесем някакви вреди? За мен, хората, които отиват, през това време ти се поставя даден хранителен режим, да се редуцират 2-5 кг, да има движение край морския бряг 1 км или 2 км, да спазват това, което казах. Не е необходимо, особено пък първите 3 дни, повече от 3 часа той да бъде на морето. На преките слънчеви лъчи появява се така наречената инфрачервена, те са две еритеми, ултравиолетова и инфрачервена. Ултравиолетовата еритема, която настъпва няколко часа след като е бил на плажа. Тоест той се пече от 9 до 5, всичко е нормално, но вечерта или на следващия ден се появява едно жестоко зачервяване, всички го знаят, с сърбежи, с отпадналост, с една изнервени, избухливост. Обикновено това влиза адаптацията на организма към третия и четвъртия ден. Може да се появят някои от тези симптоми, но те са съвсем леки. После плуването също е. Там нашето черно море, знаете колко минерали има, тая обвивка, която се образува след като излезе от морето, продължава да действа на организма. Човек губи толкова, какво беше закона на Архимед, като се потопи в морето, нали, движенията елиминираме гравитацията. Движенията стават много по-леки. Даже ако някой част от обема не може да го извърши с даден крайник, след фрактура, да кажем, поставя на метална остеосинтеза, елиминирайки гравитацията, тук възстановява обема напълно. Имаме различни схеми за ползване на ултравиолетовите лъчи, но едва ли е интересно за нашите зрители, но основното, почнете с 2-3 часа. След това може да увеличите дозировката.
никой не пречи и казвам, че е много полезно. От 15 до 17, до 18 часа може да провеждате слънчево лечение. Както и от 7, 7,5, 8 до 10, 10,5. Но нека да не бъдат в тези най-пикови часове. Не е необходимо повече от 15-20 къпания, т.е. къпания като кажа 20, значи 20 дни човек да провежда. Не е необходимо да стане толкова мургав, та в София да ни го познаете или там откъдето ще се върне. Достатъчно е да се появи тая пигментация на кожата. Когато сме на плажа дълго време, хората стоят много, като че ли не забравяме колко е важно, да кажем, и хидратацията на организма и всичките тези неща. Казахте преди малко, не е лошо човек да пие бира, да пие вино, да, но през деня, когато е топло... Напълно си права. Тук се дехидратацията, която настъпва, още повече част от тези хора, които са там, лекуват хипертонии, лекуват диабет, те вземат и диуретици, те губят течност. А ние казваме, минимум литър и половина трябва да се изпива. Значи тук количеството на течности трябва да бъде завишено. Дали е вода, дали са сокови някакви, но напълно се прави количеството на течности. Нека да стигне 2 литра, 2 литра и 200 до 2 литра и половина дневно заради изпотяването. И загубата е, не е необходима компенсация на минерали, организма се адаптира, не губи калий, натрий, калций, за да е необходимо допълнително да ги възстановяваме. Неразумното поведение от наша страна и дългото излагане на слънце, съчетано с високите температури, може да са коварни за здравето не само на хронично болните хора. Обикновено здравите хора добре понасят даже и до 30-35 градуса температурните увеличения. Тоест, те адекватно могат да компенсират своето кръвообращение, своята обмяна при тези температури, когато са млади, когато са здрави. С възрастта и с наличието на някои заболявания, като най-често срещано от тях е артериалната хипертония, тази адаптация към температурните повишения става все по-трудна. Затова за възрастните хора над 65 години и за хората, които са хипертоници и са на някакво лечение, техният брой е доста голям сред възрастното население. Значи, само бих искал да спомена, че в България хипертониците регистрираните са около 2 милиона. И понеже тяхното лечение обикновено включва съдоразширяващи периферни средства, те трябва да бъдат особено внимателни, когато се излагат на такива температури. Продължителното пребиваване при повишена температура може да предизвика топлинен или слънчев удар. Топлинният удар представлява състояние, при което сърдечно-съдовата система не може да компенсира адекватно кръвообращението, т.е. кръвоснабдяването или снабдяването с кислород на всички органи на тялото. В такъв случай пациентите получават нестабилност в тяхната позиция. Те трябва да заемат легнало положение. Така наречените припадъци или колабирания се дължат точно на това, че мозъкът не може адекватно да се захрани с кислород. Слънчевия удар е състояние, което е по-леко от топлинния удар. При него се касае за прегряване на предимно на главата. Достатъчно е да излязат от този температурен режим, да се поохладят и там нещата се решават лесно. Ако усетите нестабилност, причерняване пред очите, направете така, отидете до най-близкия предмет. Даже да не легнете в хоризонтално положение, просто облегнете си някъде и наведете главата надолу, така че тя да се, т.е. мозъкът да се оросява адекватно. Поне за известно време, докато се намерят хора, които да ви помогнат, да ви изтеглят някъде на сянка, да ви поръсят с хладна вода. Един въпрос, който така касае не само морето, ами когато посещаваме басейн, много хора обичат
да легнат, да се напекат, както казват те, на слънце, след което да се охладят в водата, в дали ще е в море или в басейн. Но тази рязка смяна на температурата от много нагрято тяло в все пак по-хладната вода, опасно ли? Опасно е до толкова дали има някакви сърдечно-съдови заболявания човекът, който посещава, защото сауната, която имаме в клиниката, това е точно суховъздушна температура с охлаждане с контрастна температура. Така нареченото игра на капиляри, т.е. дилатация, разширяване и свиване. Но едва ли един басейн или посещаването на басейн може да замени морския брег с всичките неща, които казахме. Първо, морската вода, концентрацията е различна, микроклимата на морето е съвсем друг, съдържанието на соли, морския брег, докато тук използваме обикновения басейн и вода, питейна вода, която се до някаква температура се нагрява. Отделно хигиени тук е, трябва да се образяваме с някои неща. Но и това важи и за басейните, които ни трябва в времето с най-голямо натоварване на слънчево, точно тогава да бъдем легнали на шезлонга или на кърпата да се печем. Но не можем да сравняваме лечението, морското къпание, морските плажувания с басейните, независимо спа процедурите, къде се провеждат, в 5-звезден, в 4-звезден хотел, има си така някакви различия. Нещата малко се поразмиха по ред причини, не искам да влизам в подробности. Знаете, във Варна, на Слънчев град, всички петзвездни хотели пък имат и басейни. Нали? Част от хората, които посещават морето, посещават басейните, а не посещават плажа. Но трябва да се радва на малките неща. Рано сутринта, вие знаете, изгрева на слънцето, да го видиш на морския брег. Това са положителни емоции, които на всички от нас липсват. Затворени в тези кабинети, затворени в блоковите, в които живеем, или вечер в луната. Ето, където говорихме за психичните заболявания или за стресовите. Само това е достатъчно човек да елиминира някои от факторите. И като спре да пуши цигари, ако може, и с положителни емоции и други да има. Аз не казвам, че не е полезно да изпие две чаши шампанско или чаша бяло хубаво вино. Нали, това се влиза в релакса, но не и да се напива това, което се прави по слънчев брег. Сега чужденците, които идват, и така, и други мога да кажа. С когото чувства, че се чувства психически уравновесен и има хубав импулс духовен, нека с него да отиде на море. Казано малко по-завуалирано. България има добри природни условия за мореличение, а и най-романтичният човек трябва да си признае, че това да се взираш в безкрайната морска шир, да търсиш тънката граница между водата и небето, действа отпускащо, отморяващо и те отнася в други по-добри светове. И тогава осъзнаваме истинската стойност на нещата и разбираме, че онези тълпи в големите градове, които постоянно викат, борят се, кръщят, нямат нищо общо с истинската същност на живота. Затова да се насладим изцяло на мига, когато той ни зарежда позитивно. Разговорът ни с професор Троев продължава следващия път. Тогава ще научим какви са особеностите на планинското климатолечение, може ли да правим физиотерапевтични процедури през лятото и как да се грижим за здравето си в градска среда. Довиждане!